Добро утро, Бургас. Сутрешния блок на телевизия канал 0 започва на 9 май. Деня на Европа отбелязваме днес. В Русия отбелязват Деня на победата във Втората световна война с мащабни, както знаете, паради. В София пък безсмъртния полк отново ще премине. Там си го организират всяка година. Почитателите на тази инициатива, която също идва от Русия. Иначе България като европейска държава, член на Европейския съюз, има различни инициативи, посветени на Деня на Европа. На годишни ни пък са посветени гостите ни в студио тази сутрин. 110 години читалище Изгрев в Бургас се отбелязват. Кристина Ангелова ще бъде тук с инициативите, посветени на читалището. Читалищата, този патриотичен феномен български, където се е опазвала българската култура, писменост, религия в продължение на стотици години и робство, и по този начин е способствало и образование, способствало е за оцеляването на българската нация, заслужават много повече внимание, заслужават да бъдат запазени и превърнати в средища, които да продължават да функционират по същия начин, полезни на обществото. А за това ще говорим в студиото с Кристина Ангелова, след което също патриотична тема. 130 години, 24-ти Черноморски пехотен полк започнаха тържествата, посветени на полка, а няколко ритуала по освещаване на патриотични български знамена се проведоха вчера на различни места, на различни точки в Бургас, пред църквата Свети Свети Кирил Методий, на монумента до училището по автотранспорт и пред плочата на 24-ти Черноморски пехотен полк. Знаете и улицата, важна улица в Бургас, около Връстното край морето е наречена на Черноморския полк, така че на тях посвещаваме, на тази годишна 130 години посвещаваме и втория разговор в студиото. Много гости очакваме, много вестници имаме за преглед, така че без да губя време преминавам към новините тази сутрин. Отбелязваме Деня на Европа, посветен на основаването на Европейския съюз тази година в навечерието на европейските избори. Темата в Брюксел и Страсбург е избора, който правим за бъдещето си. Смисъл за бъдещето може да се насладим на различни събития, организирани за празника в общността. В Пловдив гостува фестивал на светлините, в столицата концерти, кинопрожекции, а и щанд с информация за потребителските ни права, както и за възможностите за работа, бизнес, обучение и култура в Европейския съюз. Българският държавен глава Румен Радев ще присъства на тържествена церемония пред сградата на президентството с начало 10 часа, на която ще бъде издигнато знамето на Европейския съюз. Там ще бъде и вице-президентът Илияна Йотова, която по-късно пък организира студентска лаборатория тема Европа в аулата на Софийския университет Свети Свети Климент Охридски. Предимно в столицата, наистина през целия ден се организират събития, посветени на Европа, в Деня на Европа, 9 май. Сега поглед към нещо друго международно, а именно международните телефонни измами. Друг български феномен, както знаете, който се роди у нас и се разрасна в истинска организирана престъпност, и то на високо ниво. Тази организирана престъпност се изнесе в Румъния. Знаете, бяха проведени мащабни полицейски акции в Горна Оряховица, така може да я наречем люлката на телефонните измами. Там бяха арестувани много хора от ромски происход. И сега пък Румъния ни предаде някой от лидерите на тази престъпна група. А от полицията твърдят, че след залавянето им, известни престъпни фигури вече са намалели драстично телефонните измами. Дано тези процеси да продължат, но вижте подробности.
Предстои да им бъдат предявени обвинения, както и да им бъде наложено задържане до 72 часа. Акцията по разбиването на най-голямата досега група за ало измами беше проведена през април в България и Румъния. Арестувани бяха близо 30 души, сред които и ръководителите на измамниците. По данни на МВР само за изминалата година, мошениците са измъкнали от възрастните хора над 8 милиона лева. Около 1,5 милиона българи живеят в материални лишения. Най-голямото перо, за което харчи парите си българина, са плащанията за храна, за прехрана. 21% от сънародниците ни, или това е приблизително 1,5 милиона, през 2018 година са живели в реални материални лишения и това е анализ на Евростат за стандарта на живот в Европейския съюз. Това отчитаме в Деня на Европа днес. А докладът е за възможностите на европейците да плащат безпроблемно сметките си за ежедневните си нужди. Средният показател за гражданите на Евросъюза, които са били в материални лишения през миналата година, е бил 6,2%, отчита европейската статистика, или приблизително 3 пъти по-нисък показател в сравнение с данните у нас. А все пак страната ни е номер едно сред 28-те членки, като е регистрирала най-голям процент намаление на хора, които са живели в материални лишения в рамките на 2 календарни години. Много страшно е обаче второто място в Европа, в европейските държави, на което се нареждаме по смъртност и от катастрофи, и от заболявания. Още тежките материални лишения, всъщност в доклада на Евросъюза, според данни на Националния статистически институт за миналата година, най-голямо перо в разходите на българина са били плащанията за храна. Много е дълга информацията, всъщност и различни любопитни данни могат да бъдат прочетени на сайта на Националната статистика. Сега поглед към хората, които помагат на бедните у нас при кризи, бедствия, раздават и храни, провеждат кампании за събиране на средства на храни в помощ на социално уязвими хора. А това именно са доброволците към Червения кръст. Те получиха своите награди за своята безвъзмездна през цялата година дейност. Вижте. По традиция на 8 май ръководството на областния съвет на БЧК Бургас връчва на свои изтъкнати доброволци, служители и партньори отличията в системата на БЧК, звания и медали за приноса им в развитието на организацията и при осъществяване на дълбоко хуманната им мисия. Това е едно от нещата, които ни доставят най-голямо удоволствие, не само на мен, а на цялата организация в община Царево. Там са събрани хора, които от душа и сърце наистина вършат дейността в Червения кръст. Когато човек е в критична ситуация, всеки жест на внимание и на отношение е много важен. Той просто вдъхновява, просто те кара да се чувстваш, че не си сам. Доброволците споделят, че най-трудна е работата им в кризисни ситуации, когато хората в беда разчитат единствено на тяхната помощ. При такива събития мисля, че успяваме така доста добре да овладеем ситуацията и да помогнем на хората. Техният труд е труд на взаимопомощ, на уважение към личността и преди всичко съпричастност към болките на другите. Червения кръст в Бургас привлича все повече млади хора за каузите си и работи успешно както с местната администрация, така и с хората от региона. След като се заговори, че водачите над 70 годишна възраст е възможно да бъдат поставени на тестове и опреснителни курсове, сега ново предложение за всички шофьори да се явяват на опреснителни курсове, така от време на време. Опреснителен курс за шофьорите над определена възраст при подновяване на шофьорската книжка, например, както и продължаващо обучение за всички водачи, предлагат от Съюза на преподавателите по автомото подготовка. Тези курсове трябва да се финансират от държавата. Това заяви председателя на Съюза Йонко Иванов. Според него,
по-чести медицински прегледи с напредването на възрастта не са необходими. На същото мнение е председател на Българско обединение шофьорите Христо Радков. По думите му, зачестен контрол върху физическото състояние би могло да има само за професионални шофьори, надхвърлили средната възраст, именно над 70 и повече години. А повода, знаете, напоследък няколко доста тежки катастрофи, които пък от такива водачи над 70 годишна възраст, което пък така изведе на преден план статистика, която показва, че наистина има зачестяване на инциденти, предизвикани пътно-транспортни инциденти, предизвикани от по-възрастни водачи. Още за безопасността по пътищата КАТ провеждат акция по пътищата на страната, като акцент са детски столчета и други задължителни атрибути за безопасност. Вижте. Засилените проверки ще продължат до края на седмицата. От КАТ ще следят строго дали децата се возят безопасно в детски столчета. Акцент в акцията ще бъде използването на предпазни каски от мотористите. При предишната такава акция през април бяха проверени близо 50 000 шофьори, а глобените бяха над 1700. Сега към новините около малките матури с изпит по български език и литература започва националното външно оценяване за четвърти клас. Началото му е в 10 часа и ще продължи един учебен час, а за децата със специални образователни потребности 2 часа по български език и литература. Четвъртокласниците ще бъдат оценявани върху диктовка и текст за четене с разбиране, към които има 11 задачи. Оценяването по математика е утре, следващата седмица по човек и общество и човека и природата. Около 60 000 са четвъртокласниците тази година, уточняват от образователното министерство. Целта на националното външно оценяване в четвърти клас е да се измерят индивидуалните постижения на учениците, нивото им по различните предмети, както и да се направи цялостен мониторинг изобщо на образователния процес у нас. Сега поглед към 20 златни медала, които спечелиха за спортната акробатика бургаски спортисти. Вижте. По спорваната надпревара взеха участие състезатели от 14 отбора от страната и чужбина. Бургаският отбор се представи изключително достойно и спечели десетки призови места. Общо 33 състезатели, деца, юноши и девойки младша и старша възраст, младежи, показаха спортен дух и умения на международния турнир в Ботевград. Много сме щастливи от представянето на нашите деца, защото за тях беше това първа международна изява и като цяло и първо състезание за тази година. И спечелихме така доста призови места, като конкуренцията не беше малка. И мисля, че това е един добър старт за тази състезателна година. Много добре се чувстваме, беше страшна емоция, беше много добро преживяване. Успехът обаче на състезателите от клуб Нефтохимик 2011 не е случайен. Зад него стои много труд и постоянство. Наистина е доста труден спорта. При нас се изисква много упоритост, много артистичност, постоянство, много добри качества трябва да притежават децата, добра работа в екип, защото при нас децата работят по 2, по 3, нали? И трябва да могат да работят с човек до себе си, не е индивидуален спорт. Много тренировки, труд, ужасно много, даже всеки ден. Дори вкъщи понякога тренираме, за да не изоставаме. 5 години тренирам вече и никога не пропускам да дойда на тренировка. Трудно ли е? Ами да, има моменти, които е много трудно, но с тренировки всичко се оправя. Факт за това, че с упоритост можеш да постигнеш много, е и олимпийският медал на младата надежда Мариела Костадинова. Тя също тренира в бургаския клуб Нефтохимик. В момента Мариела е в процес на търсене на нов състезателен партньор, с който да се яви на предстоящото европейско първенство. Още нищо не знам. Евентуално европейско първенство ще имаме октомври месец. Ако не успеем да се подготвим за него, вече другата година за световно първенство. Въпреки успехите, състезателите от клуб Нефтохимик продължават със своите ежедневни тренировки и се надяват да донесат още много златни медали, както от национални, така и от международни състезания.
Ако напоследък ви е липсала темата Брекзит, сигурна съм, че не. Всъщност и самите британци вече са силно изнервени от тази тема и дори не искат да я слушат, но преговорите между представителите на британското правителство, на консервативната партия и лейбористката опозиция за излизане от задънената улица за Брекзит след лекото затишие се възобновяват и ще продължат през идните дни. Това съобщават говорители на двете страни. Това е втората продължителна среща между правителство и опозиция, която показва сериозността, с която двете страни подхождат към тези разговори. Също е говорител на канцеларията на премиера Тереза Мей. През следващите дни предстоят активни нови срещи, двустранни работни групи и по-нататъчен обмен на документи. Знаем, отложен беше за октомври Брекзит, а така или иначе Великобритания ще трябва да участва съвсем нелепо в изборите за Европарламент на 23 май. Сега към нещо атрактивно. Майсторско управление на автомобили се проведе в Бургас. Вижте. В състезанието най-добър млад водач на МПС участие взеха два отбора. Учениците демонстрираха своите най-добри умения в така наречената змейка, движение напред и назад. Успоредното и перпендикулярното паркиране обаче се оказаха най-трудни за изпълнение. Такива са елементите, да може да се усъвършенстват и да не правят грешки, когато почват да паркират между коли, защото тук сега са колчета и може да си позволим такива, докато в града това е трудно, ще се използва и ще е по-сложно между хора и коли и така нататък. Трябва да бъдем много безопасни, трябва да минаваме, да внимаваме за пешеходци най-вече и най-вече да спазим живота. Най-добрият състезател е този, който няма нарушения и има най-добро време. Участниците бяха оценени от комисия, в която бяха включени инструкторите на двете гимназии и представители на община Бургас. Автомобилът е освен удоволствие и голяма отговорност, защото всички трябва да бъдем отговорни на пътя. Предстоят и абитуриентски балове. Това е един призив да се кара и да се шофира внимателно, за да може празника наистина да е вълнуващ и незабравим. Всеки от желаещите имаше възможността да управлява мини-модели на автомобили, както и електромобили. Организатори на събитието са община Бургас и Центъра за подкрепа на личностното развитие. И още нещо любопитно, и то отново от Бургас. В НХК се проведе презентация на роботи и на тяхното приложение. Вижте ги. Атрактивната надпревара се провежда за първи път в града и успя да събере десетки любители на високите технологии. Участниците в състезанието са възпитаници от професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации, природоматематическата гимназия, електротехникума и механотехникума. Младите таланти се съревноваваха помежду си с лично изработени произведения на бъдещето, а старт на състезанието бе даден лично от кмета на града Димитър Николов. Аз се радвам, че ще имаме възможност и да развием вашия интелект и вашите познания в тази предизвикателна област. Бургас активно ще развива този вид спорт. Може би скоро ще трябва да финансираме такъв спортен клуб. Идеята е всъщност да провокираме бургаските ученици, които имат афинитет към информационните технологии, към роботиката и към по-интересните неща като изкуствен интелект, да дойдат тук и да се състезават. Състезанието протече в общо 4 кръга – мини-сумо, следене на линия, следене с лего-роботи и демонстрация на роботи. Посетителите имаха възможността да се запознаят и с различни макети и инсталации, разработени благодарение на уменията на младите бургаски таланти. Отдолу на самия робот се намират сензори, които излъчват светлина. Също там има и малка камера, която приема обратно тази светлина, която се излъчва. Като съответно така се разпознава дали работът е на черната линия или е извън черната линия. Едно от най-атрактивните постижения е работът Жужа, който впечатли не само с отлично координирани движения, но и с говор. Челата ни може да изпълнява и различни песни, които нали сме и заложили първоначално в софтуера. Примерно, като докосне нещо и да каже ох, или да се завърти наобратно, за да избегне съответното препятствие, което е поставено.
Състезанието Robo Challenge Бургас се организира с помощта на Община Бургас, Центъра за подкрепа на личностното развитие и университета професор доктор Асен Златаров. Всички победители в надпреварата за най-добри произведения на бъдещето получиха награди и купи. И след тези батални сцени да ви кажа, че времето навън никак не е приятно. Установили сте го вече през последните дни, много студено. Продължава да е облачно и студено. В Бургас също ниски температури, превалявания се очакват. Утре също превалявания ще има главно по Черноморието в източната половина от страната. Възможни са локални интензивни валежи, както и грамотевици. Вятър ще се обърне от северозапад и ще повиши малко обаче сутрешните температури. И в събота и неделя очакваме малко затопляне, краткотрайни превалявания. Отново обаче ще има в източна България по Черноморието. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас. Темите ни тази сутрин. Първите ни гости са от читалище Изгрев. 110 години от основаването на читалището, различни интересни инициативи, след което ще разкажем за 24-ти пехотен черноморски полк. 130 години се отбелязаха с ритуали по освещаване на знамена. Имаме и прекрасни кадри. Сега обаче да видим дали са прекрасни и интересни темите от вестниците тази сутрин. Кратък преглед на печата в четвъртък, 9 май, Деня на Европа, черноморски фар, горски продават коне на търг, каруци и леки коли. Живата сила струва повече от автомобила. Конете най-вероятно. Горските слагат на тезгяха за продажба чрез търг, стайно надаване, коне, каруци, мотори, триони, леки автомобили. Това са конфискувани стоки, знаете, при залавянето на различни бракониери. Можете евтино да си купите нещо. Мъж починал от вирусен хепатит Е. Тревожната информация на страница 2. Хубаво е, който има някакви симптоми, да задейства някакви изследвания. Ваксини има също за хепатит. Най-вече хигиената е важна. На страница 3 айтоската лечителка баба Вела е в болница след тежък инсулт. Няма кой да помогне на жената. Има кампания благотворителна в помощ на бабата, помогнала на много хора. На трета страница прочетете за нея. Тревожно, 69% от бургаските ученици обръщат чашката, т.е. пиват си яко. Сочи анкета, различни социологически проучвания от статистиката. Вече от няколко месеца говорят за тревожната информация. Алкохол, най-много алкохол се употребява, дроги също. Повсеместно се пуши най-вече от момичетата. Момичетата пушат повече от момчетата. На страница 9 борци от 4 държави пристигат за празника на Руен, атрактивните български борби. На страница 10 наградиха червенокръстци и доброволци. На страница 2 на четвърта страница на Черноморски фар показват в Бургас Вълчитрънското златно съкровище. Там може да прочетете как ще се случи. В труд четем, стреляме по крадеца безнаказано, ама не е сигурно. Голямата тема днес, тя от снощи излезе на дневен ред, а именно поредни промени в наказателния кодекс промениха условията за неизбежната отбрана. Знаете, влизаха в затвора хората, посмели да стрелят по своите нападатели. Така закона защитаваше престъпниците, крадците. Ако не дай си Боже, решиш да се защитиш и без да искаш или пък нарочно дори, както е в щатите, застреляш или така, по някаква причина призвикаш смъртта на въпросния крадец, нападател. Нищо чудно ти да лежиш повече от него в затвора. Патриотите искат при самозащита да отпадне изискването за реципрочност. Имаше едно безумно правило. Трябва да отговориш на нападателя със същото оръжие, с което те е нападнал. Примерно, той има нож, ама ти имаш бухалка.
Ми не можеш да го удариш с бухалката. Трябва да намериш нож просто задължително, иначе влизаш в затвора. А поредни безумия, аз се надявам, че това решение също ще бъде прецизирано, тъй като сега пък адвокати скочиха, че това пък можело да предизвика какво ли не, друга вълна. Въобще никога няма доволни. За мен е престъпника, крадеца, не трябва да бъде защитаван чак толкова. Важни са в случая нападнатите. От Меридиан Матч, Клоп след чудовището на Анфилд, ние сме шибани гиганти. Ето и това ми се наложи да прочета. Отказвам се да чета спорта. И очакваме гостите ни в студио от читалище Изгрев, които отбелязват 110 години от създаването на Бургаското културно средище. Останете с нас. Това е Добро утро, Бургас. Както вече ви казах, много гости имаме в студиото тази сутрин и бързам да ви представя първите от тях, посветени на първата годишнина, която ще отбележим в студиото, а именно 110 години от създаването на Бургаското читалище Изгрев. Всъщност името е малко по-дълго, но сега ще ни го кажат нашите гости и представям ви директора на читалището Антоанета Димчева, както и Кристина Атанасова, т.е. обратното. Кристина Атанасова секретар. Секретар на читалището, те не са директори, а Антоанета Димчева е от читалищното настоятелство. Такова настоятелство има към всяко едно народно читалище. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Наистина достойна дълга история на това българско-бургаско читалище. Госпожо Атанасова, първо да разкажем малко от историята на читалището. Нека започнем с това. Един поглед към миналото. Миналото Народно читалище Изгрев 1909 е основано преди 110 години в село Атанасово. Тогава е с първото му име е Пробуда. Учредителите са братята Паскал и Димитър. Паскал, Димитър и Иван Пенчеви, а първият библиотекар е Марко Христов. По-късно техните деца и внуци създават една наистина неповторима културна атмосфера и вече поколенията са свързани с театралната школа на читалището, с спортните му отбори, с танцовия състав, езикова школа в продължение на много години. Старото училище, което е приютило читалището преди години, вече го няма. Преди 80 години тогава изгаря театралния салон. И след построяването на комплексите Изгрев и Зорница, читалището приема новото си съвременното си име Изгрев, 1909, това е годината му на основаване, и вече той е в услуга на новите комплекси Изгрев и Зорница, на бургаските комплекси. На съвременните изисквания. Как е състоянието на читалището в момента, госпожо Атанасова? Нуждае ли се от нещо? Как успявате да го поддържате? Трудно, много трудно успяваме да го поддържаме. За всичко това са необходими средства, които, за съжаление, не разполагаме. Преди 10 години беше направена външна изолация, саниране и боядисване. Вътре, за съжаление, нещата така нямат много промяна. Единственото така нововъведение, което направихме от миналата година с помощта и подкрепата на наши приятели и спонсори, е ремонта на една от залите на читалището, която се превърна в модерна тин зона. Тин зона имате в Изгрев, в читалище Изгрев, което е така наистина свидетелство за модерната визия на читалището. Обръщам се сега към госпожа Димчева от читалищното настоятелство, защото настоятелството всъщност е това, което полага всички усилия именно за тези спонсорски акции, за това по някакъв начин да се подкрепи дейността на читалищата. Трудно ли е това, госпожо Димчева?
Трябва да бъда коректна и да кажа, че големите усилия, големия дух, който има в читалището, а той се излиза и от сградата на читалището и заразява комплексите, идва от момичетата, които са в читалището. Те са три. Криси, която е секретар, Донка Костадинова, която се занимава с библиотечната дейност, и Албена. И всъщност това е уникалното в този формат на случване на култура, читалището, че той е запазил онзи стар просветителски дух, будността, която сега трябва да се представи по един адекватен начин на вече младите хора, които имат други потребности, но това не може да става без отдаденост. И всъщност точно тази тяхна отдаденост продължава да прави живо. Това е иначе архаично средище, читалището. На пръв прочит, да. И да се случват неща в тези общности Изгрев и Зорница, и не само, защото събитията, които се правят в календара на читалище Изгрев, териториално... Събират целият град точно така, понякога, териториално, да. Излизат от квартала. Такова е, например, събитието за 23 април, Международен ден на книгата, вече седма година. Се прави един уникален формат на четене на книга. Един град чете една книга. Той е взаимстван от Америка, където за първи път е направен в Сиатъл, но по линиите на B1 и B2, автобусите, 11 и 12, да, с помощта на Бургас Бус, в един ден се чете един автор, откъси от негово произведение, с посланието за това, че винаги във всякаква градска среда може да се чете, и гледката на четящия човек е вдъхновяваща, и тя може да зарази и други хора да го направят. След това авторът всяка година, той е различен, се представя в Морско казино пред бургаската общност. В едно заключително събитие. Да, да. И да се върна пак на това дали е трудно или лесно. Никога не е било лесно, но трудността не трябва да отказва хората. И когато има положителна енергия, когато се знае какво се прави, когато това, което се прави с любов, идва и помощта. И правите всичко заедно. Аз много се радвам, че това е така. Те са три крехки, млади жени, амбициозни, съвременните възрожденци, както точно се казва. Така, да. Тези пазители на духа. Но в крайна сметка духа се нуждае наистина и от истинска материална подкрепа, за да се организират всички тези събития. Тази година, госпожо Атанасова, цялата е посветена на историческия 110-ти юбилей на читалището. Какво по-интересно така обмислихте? Проведоха се вече някои от събитията, посветени на юбилея. Какво още има в програмата? Ами сега ще ви разкажа на най-новото. Може би първо какво предстои... се случи, или първо какво се случи до сега. Какво мина и после, какво предстои. От началото на годината наистина минаха няколко интересни събития, които правихме с децата, с младите хора, които учат в училищата и в Изгрев, и в Зорница, и в целия град, защото започнахме с 1 март, тогава украсихме парка в Изгрев с децата от детските градини и училищата на комплексите Изгрев и Зорница. 22 март, когато отбелязахме Световния ден на водата, тук видяхме от мартениците още, видяхме някои снимки от събитията. Точно, да? Така. На 22 март отново седмото издание на Воден отпечатък. Тогава наши партньори бяха посолството в Братислава, както и Българското средно училище в Братислава, а от бургаска страна бяха учениците от третокласниците от училище Кирил и Методий в Бургас. Стана едно страхотно събитие. Децата си размениха послания, попълваха специален екодневник, рисуваха на тема опазване и на чистотата и водата, и мислим, че се постигна един наистина положителен ефект в това, и децата разбраха колко е важно да пазим водата и да имаме наистина една хубава и чиста природа. Продължихме с 23 април. Междувременно се случиха и концертите, които правиме традиционно за местната общност за Великден.
и за Цветница, два големи концерта в парка на комплекс Изгрев. А тук може би е мястото, като казахте концертите, да споменете за вашата гордост, тази вокална група, която е под шапката на читалището. Разбира се, от 2 години в читалището вече имаме детска вокална група. Тя се казва Изгревчета. В нея участват 16 деца. Репертуарът е изключително модерен и актуален. Сега най-новото, което ще издам във връзка с бъдещото, предстоящото ни събитие на 18 май, когато ще направим второто издание на Изгрев Парк Фест, групата ще открие с най-новата детска песен, посветена на Бургас. Тя е написана специално за нея от композитора майстор Стефан Диомов, който я направи като подарък за юбилея на читалището. Честно прави наистина. Той е певеца барда на Бургас и се радваме, че продължава да прави такива подаръци на бургаските деца, изобщо на бургаската музика, на музиката, която звучи в Бургас. Всъщност, да кажем сега повече за това събитие конкретно, Изгрев Фест, което предстои? На 18 май, това е събота, в 11 часа, в парка на комплекс Изгрев, второто издание на Изгрев Парк Фест отново ще представи децата, творци от читалищата на град Бургас. Събитието, вече ви казах, се прави за втора поредна година, хаштага е Разлюлей парка, а посланието, което децата ще отправят, е заедно творим, ние сме децата на Бургас, ние сме децата на Европа. Тогава те ще представят пред публика своите артистични умения. До този момент техният брой е 150 деца, 15 читалища са заявили своето участие. Повече от миналата година? Повече от миналата година, да. Миналата година 100 деца участваха. Тогава, за съжаление, времето не беше с нас и го направихме на закрито в зала Бойчо Брънзов, но тази година разчитаме на слънчевото време и се надяваме да разлюлеем парка. Да, разчитаме наистина и ви го пожелаваме, това предстои и тогава. Споменахте обаче за нещо много интересно, което основен координатор госпожа Димчева, нещо обърнато и към родителите на тези деца, нещо много интересно, което по принцип нали, се провежда в училища, така, а сега едно читалище се заема с тази нелека задача, да подпомогне родителите в това как те да отглеждат децата по-успешно, по-леко, да им е по-лесно, да ги улесни. Госпожо Димчева, как се стигна до тази идея да се заемете с това и какво ще се случи? Тук е място да спомена още един много важен човек в читалищната дейност. Това е Фани. Поздрави, Фани! Тя остави в наследство всъщност една много добра развита читалищна дейност и с нея преди да се пенсионира, даже ми е нелепо да говоря за пенсиониране на Фани, защото това е жена със страхотен дух, да. Обсъждахме идеята за това как да се подпомогнат и родителите, защото много е важно да се работи с децата. Наистина е важно. Отношението към култура, отношението към творчество, отношението към труда на другия се възпитава. Това не се учи в училище. И аз съм възпитана точно от Фани на това, още когато бях ученичка и студентка, и бях читател на библиотеката. Тя започна да ме кани в читалищни дейности, където се запознах с Валерий Личов. Тогава за първи път видях жив актьор. Актьора, да. Красимир Зинин. И аз всъщност видях на живо творци и срещата ми с тях, общите ни така преживявания, възпитаха в мен уважение към тях като личности и като труд. Това всъщност прави читалището, което е много важно. Няма друга структура в нашия обществен живот, която да възпитава децата в естетика и в уважение и отношение към труда на другия. И в тази връзка обаче родителите останаха някакси настрани. Много психолози, защото, казва, че е невъзможно да работиш пълноценно с децата, без да си включил родителите. Да. И с Фани това беше само една идея, но някакси преди тя да напусне активно дейността на читалището. Предполагам, тя ви помага още, но така, зад кадър. Да.
и тя ускори тази наша идея. Трета година го правим училището за родители. Има една тенденция. Имаме си редовни посетители, защото повтаряме някои от темите. Те са полезни, важни. И въпреки, че имаме повторение на някои от темите, родителите идват отново, чуват с по друг начин важните неща. Интересното е, че родителите винаги идват напрегнати с някакви страшни страхове. Дали се справям добре, няма да се справя, живота е страшен, изкушенията са много. Само това, което виждаме на края на срещите ни. В момента и родители, и... Засадихме дръвчета. Да, тук сте садили дръвчета. И от кампанията Засаждаме бъдеще на Дайкини Гората БГ. Това е подаръка от нашата награда за това, че се включихме в тяхната кампания. С помощта на децата от детска градина Изгрев и с природен парк Странджа съдихме дръвчета в нашия парк. Ето това, за което говори госпожа Димчева, за това възпитание, отношение към всичко, към природата, към екологията, към въобще естетика, общество, култура, неща, които се възпитават по този начин. Не с получаване, а с подобни събития. И да продължим, госпожо Димчева, може би е хубаво да се върнем в студио за малко, да продължим с... Всъщност, включват ли се родителите във всички тези събития, които видяхме? Да продължим с темата за родителите. Включват се, да. Това е едно от основното послание на нашите училища, че нашето училище е много амбициозно, срещи за това, че родителите и децата всъщност живеят един живот. И дори да е в тежка възраст детето, то не престава да живее в това семейство. Нали? Може да не чува активно какво му се говори, но не е безразлично към това, което вижда и усеща. Та родителите винаги идват много стресирани, накрая стръгват с усмивка и казваме, че няма нищо страшно. Опитваме се в тези училища да има и практическа насоченост. Понякога правим ролеви игри. Опитваме се всеки да сподели личния си опит. Изобщо, ето това усещане за приобщеност, за общност, те кара да се чувстваш сигурен, стабилен. Това си е направо с терапевтичен ефект, подкрепа, рационална, психологическа. Всъщност, тези срещи, както ги наричате, споменахте под каква форма протичат, но каните ли понякога и специалисти или по-скоро разчитате наистина на това общуване и обмен на опит, на проблемите, кой как ги решава? Ами то малко нескромно казано, но в случая аз съм специалист, защото съм психолог по професия. Да. И практиката ми, всъщност това, което родителите връщат като обратна връзка, е, че примерите, които обсъждаме, спазвайки пълната конфиденциалност на моята работа, прави приятни тези срещи, защото то не е просто едно теоретизиране на проблема, как да отгледаме самоуверено дете, какви други теми имаме, как да развием способностите на детето си, как да се държиме правилно. Не. Между другото, тези срещи не са само единствено насочени към отглеждането на детето. Те са как да се държим правилно, как да се себе опознаем, как да се... Да погледнем на себе си от друга гледна точка, не само като родители или само като съпруги или само като хора, които работят, а в нашата цялост да можем да се възприемем и да се харесваме такива, каквито сме. Да, аз сега се сещам, между другото, че вие работите в тази област от дълги години и даже мисля, че по някои от тези теми като психолог сте ни гостували, но сега като читалищен настоятел говорим в крайна сметка за читалище Изгрев 110 години. Наистина много интересна дейност на читалището. Сигурно малко читалища провеждат училище за родители. Долу-горе като цифра, може ли да кажете колко родители са се възползвали от шанса така да намерят подкрепа? Ами годишно около 90
Това са, ние правиме 5 издания, да. В които изискването е малки теми. Групи, в малки групи, да. И това го отчитаме, нали, като вече финално заключение и за подготовката ни за следващата година. Така че сме наясно колко... Разбира се, тези родители, които са минали в едно издание, те повтарят, идват и в следващата година. Ние си имаме... Надграждат. Да, ние си имаме хора, по-скоро майки, които идват редовно и винаги се опитваме да каним и нови млади родители, които с нали, още с самото, с първото им включване вече остават доволни и очакват следващите ни срещи. И международно участие имаме. Така ли? Какво е международното участие? Една майка, която живее в Англия. Да. Да. Живее в Англия и как? Пристига специално за... Тя от Бургас майката и всъщност има смесен брак, женена за англичанин, има две деца и под нея разбрахме, че това, което всъщност ние си говорим на тези срещи е универсално, полезно, общочовешко, международно и каза, че доста така практически неща си отнесла от нашите срещи. И е получила такава подкрепа. Говорейки за дейностите на читалище Изгрев, това са едни от новите, модерните, но трябва, госпожо Атанасова, да споменем библиотеката на читалище Изгрев. Тук всъщност да вметнем, че трябваше да бъде и вашата колежка, която отговаря за библиотеката, но отново тези тежки там трафик, блокирания на, от Меден Рудник насам и попречиха да дойде. Така че от нейно име кажете нещо за библиотеката и за това от колко години е, как функционира. Библиотеката е приоритет на наша дейност. Отделяме и страшно много внимание и страшно много се грижиме за нея. Фонда и наброява около 40 000 книги. Всеки месец попълваме в колекциите с нови книги. Стараем се да купуваме всичко, което излиза на... Всичко интересно по наша преценка, според нашия профил, който е общо образователен, за да можем да задоволяваме вкуса на нашите читатели. Сега от последната инициатива от 23 април издателска къща Хермес, с която бяхме партньори в инициативата, получихме като подарък 110 нови български книги. Някои от тях са с автограф, специално за юбилен на читалището. Те предстоят съвсем скоро да бъдат обработени и пуснати за как да кажа, за четене. Пуснати сред читателите. Обръщение. В обращение, да. Сега използвам момента да поканя всички, които все още се чудят и си нямат тяхното място, тяхната къща за четене, да дойдат при нас, да дойдат в читалищата, защото нашите библиотеки са отворени за всеки, който има нужда, който търси книгата. Каня и децата, защото ваканцията вече наближава, имат препоръчителни списъци, всичко, което... Вие разполагате? Е на тяхно разположение, да. Могат да дойдат с списъците, могат да изберат книжка, която е извън списъка и имат желание да прочитат. Има много актуални съвременни автори, които те търсят. Искам просто да ги призова с това, че най-близката библиотека е мястото, където те могат да посещават, да си вземат книжка за вкъщи, да я пазят, разбира се, да я връщат на време, за да могат да я прочитат и другите ни читатели, които чакат за нея. Аз може ли да кажа нещо в тази връзка? Разбира се. Може би ноември, моя баща така нещо, имаше здравословни проблеми, неочаквани и това го накара да се почувства тъжен, отчаян и в търсенето на решение как да излезе от тая емоционална ситуация, отидах при момичетата и ги помолих за съдействие да му предложа да отиде в читалището, но те да му изберат подходящата книга, подходящия жанр литература, да. Която да не е твърде драматична, да не е пък твърде лека. Да го подкрепи емоционално. Да, и всъщност напипаха
коя точно литература ще му хареса, леко криминале с леко романтика. Това са професионалистите. Да, той стана техен редовен читател. Той е редовен читател. Прекрасно. И благодаря ви, господин Димчева, лекува. Димчева, че казвате, защото до сега говорихме за децата, за младите родители, а всъщност читалището е средище и за много възрастни хора. Които, и над, точно така, имат нужда от други възраст, светове. Третата възраст могат да намерят там интересни неща, интересен живот. И лечение. Да. Те идват дори да си поговорим, да. Дори да се видим. За социално, за социално място, където да могат да се споделят и други неща, свързани от живота, не само. И с литература, между другото, и за литература си говорим. За всичко, да. Обсъждаме книги, говорим за съвсем обикновени житейски проблеми, които всеки има. Така че всички, които имат нужда от нас, които имат нужда от книги и от всичко, което търсят, може да дойдат. За да можем, а дори може да не подозират, че има такава нужда. Нека да експериментират. Както баща ви. Нека да експериментират, пример, да влязат. Та да отива за първи път всъщност. Не, тогава да, или специално читалището? Да. Неговите внуци са читатели. Да. Те са от София, но идват от тук, за да лятото четат книги. Да, нека, да, нека хората да потърсят още една възможност да разширят кръгозора си и да изпълнят ежедневието си с положителни емоции. Това са събитията, които прави читалището. Те са открити, те са безплатни. Книгите, услугите също, да, услугите, всички. Да, има много възможности. Ако стоим и казваме, че нещо ни липсва, а не търсим алтернативи да запълним тези липси, ще бъдем наистина едни нещастни хора и затова нацията ни се нарежда на толкова на едно от първите места позиции, по усещане да, за щастие. А понякога щастието... Да. Първите места по усещане за нещастие. И много... последните за щастие. А понякога щастието е в много дребните неща. И това, което правят момичета, пак повтарям, е изпълнено с любов. А когато нещо е изпълнено с любов, то не може да не ти донесе усмивка най-малкото. Да, за щастие, за радост от живота. Трябва да вървим към финал на нашия разговор. Поканихме от всички възрасти са добре дошли в читалище Изгрев. Разбира се, не само в тази юбилейна година, винаги. С какво да завършим, госпожо Атанасова? Казахме някои от предстоящите събития, но още нещо да речем хубаво, което ще се случи посветено на юбилея. Цялата година е посветена. Цялата година е в програмата 110 години юбилей. Предстоят сега лятната ваканция, ще бъде свързана изцяло с четенето. Предстои Изгрев парк чете. Отново на алеите, в алеите на парк Изгрев ще се срещнат хората, които обичат книжките. Ще правим интересни занимания за децата, образователни, за да можем да ги, освен с игри, да ги занимаваме и с нещо, което е важно и полезно за тях. След като мине лятото, ни предстоят няколко големи, отново няколко големи събития. Едно от тях ще бъде юбилейната вечер. 31 октомври на Световния ден на Черно море отново ще предстои една инициатива, която провеждаме за трети път. Това е картичка от морето. Този път с децата от град Видин и с подкрепата на регионална библиотека Михалак и Георгиев град Видин. Въобще много са събитията. Нека не ги изчерпваме до край. Имате сайт. Имаме Фейсбук страница. Фейсбук страница, разбира се, то вече е по-практичното. Така че, ако искате да следите всички събития, да се включите, да се възползвате от различните, не само празнични инициативи да посетите, а и читалище, Изгрев, какво ще намерите там, посетете Фейсбук страницата. А защо не направо читалището? Заповядайте, там ви очакват. Благодаря на моите гости тази сутрин. Кристина Танасова, секретар на читалището, Антоанета Димчева от читалищното настоятелство. Желая ви успех във вашата работа. Останете с нас сега, продължаваме с друга годишнина. 130 години, 24-ти Черноморски пехотен полк, поредица от събития. Вчера освещаване на знамена, ритуали на различни точки в Бургас, свързани с историята на полка. Останете с нас.
Добро утро, Бургас продължава с гостите ни в студио тази сутрин. Както виждате, държа тук две прекрасни книги в ръцете си. За тях ще ви разкажем след малко. Първо искам да ви представя гостите. Разбира се, Георги Николов познавате всички. Той е водещ на външно предаване към телевизия канал 0. Но ви представям доктор Владимир Генчев, наследник на прочутия полковник Георги Генчев, чиято паметна плоча беше открита съвсем наскоро в Бургас с тържества. Ние ви показахме един чудесен репортаж от откриването на паметната плоча. А повода за гостуването на доктор Генчев е, разбира се, тържествата, посветени на голямата годишнина, 130 години, 24-ти Черноморски пехотен полк, които се отбелязват тази година. Доктор Генчев, може би с това да започнем първо, с историята на полка, но първо искам да ви попитам, почувствахте ли се щастлив, каква беше емоцията на откриването на паметната плоча на вашия дядо? И в момента се чувствам твърде развълнуван, както и оня ден. Това за мен беше особено преживяване. Това беше едно голямо вълнение, тъй като в тази паметна година, 130 години от създаването на Бургаският Черноморски пехотен полк, ние открихме и паметната плоча на моя родственик, който е един от бележитите командири на полка и заедно със своите офицери и войници. Виждаме в момента и самата плоча и откриването. Вие ни разказвайте, да. Той е имал съдбата да участва в паметни за целия български народ събития, а именно войната между България и Турция, Първата балканска война, по-късно и Междусъюзническата война, където нашия героичен полк е записал своята история със златни букви. Бургаският полк е един от най-героичните, един от полковите дали най-много свидни жертви и един от полковите показал най-висок боен дух. В историята на полка, написана по-късно от генерал Йордан Венедиков, е написано: 24-ти Черноморски пехотен полк е единственият, който от Черно море до Бяло море успя да достигне и задържи своите позиции. Особено голям героизъм. Героизъм са проявили както офицерите, така подофицерите, така и редовите войници. В редовете на нашия полк са служили и българи, и мюсюлмани, и арменци, и евреи. Всички като един са показали безпаметен героизъм. Всички като един са показали гигантски дух. Вървяли са с огромна смелост срещу турските уръдия, картечници и пушки. Превземали са окоп срещу окоп и са оставили своите кости по бойните полета на майка България. Велики патриотични спомени, които по някакъв начин зареждат нашата идентичност. Сега искам да погледнем, може би Георги Николов ще вметне. Разбира се, аз отново искам вие да разкажете повече и за събитията, и за тези книги, които ни донесохте, но благодаря, Георги, че покани този чудесен гост при нас тази сутрин. Само да ни кажеш ти накратко, да се вмъкнеш за тези ритуали и събития, които бяха организирани в памет на тези исторически факти, за които разказва в момента доктор Генчев. От кого са инициирани, как протекоха, на кои места, а ние можем да покажем и кадри на Георги Николов от тези събития и ритуали. Точно за това ми беше и на мен идеята. Благодарение на инициативния комитет, който беше създаден
по случай честен на 130 години от създаването на полка. Благодаря на бригаден генерал Васил Джелебов и Съюза на офицерите и сержантите от резерва и запаса. Благодарение на тях се проведе съдействието също на община Бургас, със съдействието на областта. И дори вчера бяха наградени доста от ръководството, което награда. Аз мисля, че не са това кадрите. Това са от 6 май от Гергьовден. Да. Аз моля само да преминем към другите кадри, които са точно от ритуалите и които аз поисках да бъдат... кои бяха точките, пак пред... Ето, да. Мисля, че това е вече, това вече е пред паметника, ритуала. Пред паметника, който е на 24-ти полк. Паметната плоча, да. Да, до бившото училище по автотранспорт. Да. И затова този паметник беше направен по времето на Иван Костадинов, който вчера беше награден от министъра на отбраната и от Съюза на офицерите от централното им ръководство. Бяха наградени и кмета Димитър Николов, бяха наградени и сегашния областен управител господин Вълчо Чолаков, а също така и бившият областен господин Гребенаров. Много красив ритуал. Аз много се радвам, че го направихте, защото не знам дали си съгласен, малко бургазлии знаят, че този монумент, изключително интересен според мен, аз много го харесвам, е посветен на 24-ти Черноморски пехотен полк. Да. Така че това събитие, дано повече бургазлии вече знаят. Ето виждаме тук с много свещеници, игумена на Поморийски манастир извърши ритуала, за което ви поздравявам. Хубаво събитие наистина се получи. Сега се връщам... Не знам, имаш ли още да добавиш нещо за самия ритуал? Може би, това е най-важното от Организационния комитет. Нека господин Генчев. Да, връщам се сега към доктор Генчев, за да разкажем още за самия полк доктор Генчев. Може би и в контекста на тези две прекрасни книги, да, които ми донесохте. Аз искам да допълня само моя събеседник, да, че работата по възкресяване спомена за 24-ти черноморски пехотен на нейно величество царица Елеонора полк започва доста по-рано. Главен инициатор за възкресяването на героичната памет на нашите деди има Съюза на офицерите и сержантите от резерва и запаса в лицето на своето общинско ръководство. И специално искам да спомена името на подполковник Великов, председател на общинската организация, както и в лицето на областното ръководство. И отново да спомена името на генерал Васил Джелебов. С тяхната активна работа, с тяхната енергия, те увлякаха и общински, и обществени организации, и отделни лица, всички заедно да положат едни значителни усилия, за да може спомена за нашите деди да стане жив и много от бургазлии днес да могат да приоткрият своите корени, да се върнат години назад и да си спомнят за своите деди. Тук искам да спомена и активното участие на община Бургас в лицето на кмета на Бургас господин Николов и със съдействието на Министерството на отбраната стана възможно и генерал Джелебов преиздаде историята на 24-ти Черноморски полк. Тази книга съм донесъл. След това организацията се постара тази книга да стигне до читалища, до библиотеките в региона, в Айтос, в Поморие, в Царево, Созопол, Бургас. Местата, откъдето Бургаски черноморски полк е набирал своя личен състав. Оживяват от тези страници героизма и подвизите на
онези наши родственици, които в тези критични времена, 12-та, 13-та, 15-та, 18-та година, 44-та, 45-та година са давали кръвта си, давали са живота си за осъществяване на нашия огромен, величав идеал, обединяване на всички българи под един покрив и в едно отечество. Като завършек на тези усилия бяха тържествата, с които започват честванията тази година на тази кръгла знаменателна годишнина, 130 години от създаването на Бургаския 24-ти Черноморски полк. Имаше доста голяма по обем предварителна работа. В създадения инициативен комитет се включиха както Бургаската библиотека, така и Бургаския регионален музей, така и бургаските подразделението на агенция архиви, регионалното подразделение град Бургас. Тук трябва да спомена имената на госпожа Данка Георгиева, директор на архива. Да. Трябва да спомена името на госпожа Иванова от Регионалния исторически музей. Сигурно ще пропусна и доста хора. Господин Парушев от Общинската администрация, госпожа Ананиева и още много други, които всички дадаха своя принос, за да могат да бъдат така добре организирани и представени тези събития. Кажете нещо и за другата книга, която сте ни донесли. Тя е на Ася Бораджиева, Към пантеона на воинската слава. С какво е забележителна тя? Госпожа Ася Бораджиева е областен председател на Съюза на ветераните от войните на България. И тя от години работи като един краевед и литератор. От години работи по темата история на Бургаския 24-ти пехотен полк. Това е поредната книга на госпожа Бороджиева, която беше промотирана именно в програмата, посветена на откриването на тържествата. Аз самия имах честа да участвам в тези тридневни празненства, като аз и мои родственици открихме заедно с инициативния комитет, заедно с община Бургас, заедно с представителите на съюзите, открихме тази паметна плоча. Да, и тук искам вашето участие, представането там. Да. Наистина красиво беше тържеството, останахте доволен от организацията. Да, разбира се. И искам да благодаря на всички бургаски институции, лично на лицата, които се ангажираха, тъй като всеки един извърши доста сериозна работа и усилие. И искам да кажа нещо друго. Защо на нас ни е необходимо да се върнем толкова време назад, повече от 120 години? Защо трябва чак до там да отидем? Защо трябва да помним? Искам да кажа, че тези войни, Балканска, Междусъюзническа и Първа световна война, са най-голямото, най-чутовното, най-трагичното усилие на целия български народ. Не е имало в новата история на България по-голямо, по-чутовно усилие от това. Всеки български гражданин днес, всяко едно българско семейство, всеки един от нас има наследници, които са давали живота и кръвта си в тази огромна трагедия и в този величав опит на българския народ да постигне своето национално обединение.
и да измие срама от челото, както да. Е казал големия да. Наш поет. Трябва да вървим към финал на нашия разговор. Вашите думи са прекрасни. Да, това е смисъла. Така че нека тези ваши думи бъдат завършека на разговора за кръвта на нашите деди. И нека да помним, че тази кръв, с която те са напоили нашата майка с България, е нашата кръв. Чудесни думи за финал на нашия разговор. Благодаря ви, че бяхте гости тук в този сутрешен блок. Вие останете с програмата на канал 0. Желая ви хубав и приятен ден и не пропускайте и следващия ни сутрешен блок. Довиждане от нас. Благодаря ви още веднъж за участието.